Драги гости, скъпи сънародници, нека определяме основна цел на нашето събрание днес. Нашето събрание е звание за мир. Ние искаме в Сирия проблема да бъде решен с мирни средства, а не чрез натовски бомбардировки или натовски танкове или всякаква форма на друга външна намеса във вътрешните работи на нашата любима държава. Също така, искам от името на повечето сирийски граждани, живеещи в България, да благодарим на българските патриоти, които са с нас днеска и изразяват тяхната солидарност с нашата кауза за мир. В подкрепа на сегашното сирийско управление, начало с господин президент Башар ал-Асад. Особено тяхната програма за демократизация, за по-голяма демократизация и за реформи. За съжаление, повече от година и половина в Сирия има хаос, има и опит за разрушаване на държавата и спокойствието на гражданите. Всичко това заради една цел – да се премахне едно управление на съпротивата срещу американските, империалистическите, израелските планове в района. Сирия играе ключова роля в международното освободително движение, а челна роля в арабското освободително движение. Сирия подкрепа ливанската патриотичната съпротива, също така палестинската, иракската. Точно за това световният империализъм не харесва такива форми на управление и искат на всяка цена да налагат правителство, който да изпълнява политика под техен диктат. Ние, разумните сирийски граждани, правим всичко възможно, ще продължаваме да правим, да не им позволим да направят това. Безпрецедентна медийна кампания, където истината се изобличава. Ние сме свидетели как се фабрикуват новини и на какво ниво световната пропаганда насочена за отразяване на неверни данни за положението в Сирия. Друга точка, която я правят, опитват се чрез Съвета за сигурност и ООН да упражняват някакъв натиск и да вземат някакво решение с цел да установят по някакъв начин тяхно военно нападение в Сирия, така както са направили в Ирак, преди това в Афганистан, а след това в Либия. А вие знаете, че от евентуална война никой не печели. Всички страдат. Световният мир страда. Ако не правим това, просто ще продължава проблема, а възможно да порасне не само в регионален конфликт, а в международен. А има такива сили в света, които чакат в момента. И именно видите хора не трябва да им позволим. Най-накрая искам да кажа нещо по връзка с позицията на българското правителство по сирийския въпрос. Ние сирийците вярваме, че историческите отношения между двата народа не зависят от действията на този министър или онзи. Правителствата се отиват, но народите се остават.